Здравейте хора, аз съм Marto Gaming и днес отново ще цъкам на Терария като втори епизод от играта и днес ще експлорвам мапа, само да стане ден. Ето, Селенджър вече не излиза от къщурката си. И само там седи, няма да излиза. Аз през това време ще оголемям, за да направя място и за ангела. И химно нагоре стана. Добре, готово. Ще имам доста да съдя. Ето, почти е готово. Тук трябва да го щупя. Ето, става ден, щом зомбитата се тръгват. Може да се горни. Ето пак правя същи неща, за да мога да доведа изгубения ангел. Сега ще ми трябват отново две врати. Платформа. То ми свържи дървото направо. Не виждам още. От то пък къде хукне е той. Добре, поне там още. Значи слагам вратици. Аре бе. Тук изкопавам. Без колко е аз. Тук пробивам. Гледай го това. Но ма дразни, значи. Готово. Сега поставям тъпата маса и тъпите столове. Това слагам ми би зелена. Май твърди бавен, затова че не мога да си. Фресна вътре, ей! О, ми стой с те да те издат зомбите да. А те излизай. Гонете от тази пустиня. Тръгвам първо да експлорвам наляво. Защото там се намират по-кефещи неща. Някъде се забих, дано да не се удавя. Скок. Там сега, какво ще правя, не знам, но ще е болезнено. Едно. И две. Абе, имам друг план. Няма да свърши много работа, затова че ще добавя още нещо. Слайм. Това тук е. Готово. Трябва да взема орето. Аре бе. Айранор. Тук айрана не е толкова силен колкото в Майнкрафта, но пак е полезен като за начало. После ще намерите страшно много руди. Какво? Вижте какво е това, бе? Апхрейм Ивлин Мерчхант. Какво е това изобщо е? Майко да не е нещо, защото съм беззащитен. Не тъпки слаймови ма бият.
Да не нищо да събира слаймове, бе, вижте. 4 слайма. 5 вече. Това сигурно много нещо в терария. И не знам какво става. Не, трябва да се прибирам то това. Махай се, бе! Махай се, бе! Най-добрия... Сега ще почакам малко, за да се хилна, защото мисля, че нямам пошанки. Имам една. Супер. 100 хилт. Ето това вече е много странно. Вижте колко слайма ми налитат. И вали сняг в нормалния байом. Видите ги те изроди, бе. Виж го, бе. Скачай, бе. Пиги. Ако бях с другия си герой, направо сега съм ги избил всичките. Но, жалост, не съм с него. Аре, умирай, бе. Геги. Едновременно ми наскачат. Айде, скачай, бе. Сигурно времето е нещо такова, защото... не. Бил съм близо този байом, затова. Тук средата на двата байома е най-хубаво заради дългите дърва. Ето по 35 дърва. 35-5. Направо ще стигне за 2 къщи, 3. Майко! Чай си иска дървото и самахам, защото ще умирам. Вие, че не ме пускат на халниците. Това е Спарта! Добре, Спарта се тръгва, Ама няма! Те скачай, че маскам си иска дървото. Давай, бързо. Не, тъп, да. Избих едно. Тъй, махай се. Побързо. И на спокойствие сме вече. 33. Тук за 27. Но както и да е. Ома гъл, ето. Оставям го, това не ми трябва. Абе, нещо странно става тук и мисля, че нещо ще ми изкочи и направо ще ме скапа. Но добре, че тук само стотинките се губят, които не са много важни, но за по-напред ще ви трябват. Вие ще видите за какво. И така. Качих се. Изкачваме планината. Изкачихме я. Още нищо не съм видял, значи. Падал от място, където излизаш, ей. На Хокън Тъп слайм. Махай се! Бях да покажа аз играта, ей! Аз съм боса в тази игра. Но тези стомни не се падат много баяйта ми, но са полезни за някои дейности. И да се отстити къщата, много рядко да се падат торчове. Но това не пречи. Това ще ви да му удари акта. И аз тук съм слаб.